Призракът на Елена. По романа на Умберто Кико Оливиери. Как така не можете да кръстите Томасито? Съжалявам, дъще, но ми трябва акт за раждане, а ти нямаш такъв. Отче, знаете прекрасно какво се случи. Знаете, че близначката е откраднала бебето и го представи за свое. А записала ли се като негова майка? Не можеше. Тогава още не беше уредила новата си самоличност. Все още се водеше мъртва. Трябва да отидете в съответната служба и да представите детето като свое. Когато получите акт за раждане, с огромно удоволствие ще го кръстя и ще ви дам кръщелното свидетелство. Добре, отче. Скъпа, не се тревожи. Ще уредим документите на Томас. Добре, не можем ли да отидем още сега? Първо искам да говоря с Мартин. Вече ти обясних, че не искам да се движим, без да съм сигурен, че имаме охрана. Тази охрана само усложнява нещата. На мен ли го казвате? Един полицай стои в църквата ми денонощно. А и двамата, които Едуардо ми изпрати. Вижте, разбирам, че е неудобно, но е необходимо. Моля ви да имате малко търпение. Всеки момент ще ни съобщят, че са хванали близначката и всичко това ще свърши. Нали? Гадика, какво стана? Хванахте ли Калканьо? Не, за съжаление избяга. Какво? Но ти ми каза, че сте обкръжили мястото. Как може да избяга? Тя е много умна, Мартин. А най-лошото е, че сега взе заложница. Само това ни липсваше. Добре. Ще тръгнем рано сутринта. Ще ми липсвате. Почти нямах време да се порадвам на Томасито. Но разбирам, че това е най-добре за всички. Вие трябва да останете сами, трябва да си починете, да се възстановите от толкова притеснения. Да, така е. Имаме нужда от тази почивка, макар че признавам, че се притеснявам да заминем с Едуардо и да оставим имението без надзор. Няма да е без надзор. Панчо ще се погрижи за всичко. Ами ако Монте-Кристо се върне, скъпи? Не се тревожи вече за това. Мартин също ще бъде тук и ако Монте-Кристо се върне, ще го арестуват. Вярно е. Елена, моля те, не мисли за нищо и си почини. Да, отивам да говоря с Мартин. Още ли се притесняваш? Може да кажеш, че съм глупачка, но все още не мога да се успокоя. Мисля, че е нормално. Много дълго живя под стрес, защитавайки се. Опитваше се да оцелееш. Логично е да ти е трудно да мислиш, че всичко е наред. Сигурно е това. Ще се чувствам странно далече от тук. Скъпа, скоро ще се върнем. Като си дойдем, ще направим изложба с най-добрите коне. Ще възродим бизнеса и имението отново ще блесне, както преди години. Да. Приемам предложението ти. Виждаш ли? Пуснах Шарла.